Така, това е едно специално кратко клипче от хотелската ми стая за Хими. Ето човек, ето ти туалетната. Искаше да ти я снимам, това ти е туалетната, това е мивката. Това съм аз, keep calm and party hard, пише на тениската ми. Гел ми за коса, всичките им простоти. Тук може да си изкъпеш, тук може да си бършеш газа и разно ли прости. Да, това е туалетната, иска да ти я снимам. Да, специално за тебе човек, ти си велик, бокук, мръсен, гаден, умри. Не, бам се, супер пише си Хими, ти го знаеш и по-ше звъннеме на 112. Арчо. Това не ми звучи много българско. А това пък е също. Не. Ами не ще така го пусат половин час да се върти. И това дето почне да ме занимава с Николета Божинова и Божин. Ко става, бе? Леле, дойде се, та са тето. Кой е тоя пич, как си кажа? Ние сме Аташ, аз също съм българ. Ева, защо ми Аташ, моля ви се да го подкрепим, приятели. Много благодаря. Малко басите за битбокса. Заповядай. Прощавам ти! Това, че си изложил, няма никакво значение. Тук с всички си излагам. Аз подсъдвам пред всички да тия хора ме гледат, цяла България знае, че съм си изложил. Си излагам всеки ден. Така че, това, че си изложил, няма никакво значение. Скилър да направи шоуто. Не, сега Скилър ще ви изкърти зъбите след малко. Не ще ви направи шоуто, направо ще ми стане лошо. Здравейте, дами и господа, какъв прекрасен ден в София. Оп, аз карам кънки. И Влади кара кънки. Или се опитва да кара кънки. Аранж, там в другия край ще снимам, искаш ли? Много е готино, на езерото Ариана в София сме, дами и господа. Честита Коледа, весела нова година, да го духте и тъна. Така се събира. Ето го, Влади. Влади тук ще изпревари едно малко дете. И тук ще едно малко дете, две малки деца, три малки деца го изпревариха. Влади, какво е мнението ти за този прекрасен ден? Боби да го духа. Окей. Okay. Щупа краката, па нахни 10 пъти. Къде е? Къде си, Влади? А, ето ми ще го видя. А, това е той. Познах го по пречупването, по това е интересно хода ми е каране на кънки неговия стил. Този стил се нарича японската жаба. Аля, човек. Ова, пуснаха ни класическа музика. Аз съм много сексапилен днес, ара дай да си я правим селфи като коментаторите. Копале! Ще падна зърните, бе! Оде, ти не си добре, какво ще кажа направи? О, мъгъв, брусле! Я го напръскай в очите, бе! Това е, О, те! И сте побъркани, човек! Това го беше твоето къща, трябваше пръсна на клоните с къщата. И бата направо, че се троши. Че се троши. Макрони или Тесла, кой измисля радиоапарат? Бил най в YouTube, ми е абонат. В час съм късметлийски, горя като мол на стамбулийски. Господина каза, че проекта трябва да ми е на английски. So,
Check my flow, electromagnetic, more and more. Heaven on the horizon like a black hole, like a comet show. I love this nearly as low, you know.